Здравейте, аз съм Тото и вие се намирате в предаването при Тото. По-скучно не можеше да го измислиме за това. Така решихме да го кръстиме при Тото. Все пак сте в моя канал, абонирайте се сега, за да не ви го казвам накрая, въпреки че аз ще ви го кажа при всички положения. Днес мой гост е, тъй като миналия път беше графа и се разбрахме, че в България има усикви царе, крале или какво си остава. Графа, не знам дали знаете вие самите, че всъщност в България има и династия. Управляваща династия. Mm-hmm. При мен е средния. От династията. От династията. От Шумен. Коя е тази шуменска династия? Какво говориш бе, Тото? Какво ти става? Паси пил? Не, не съм, ето, обяте. Кафенца. При мен е този, който спечели като Дженифър Лопес. Объркващо, нали? Но е много добър Стиви Уондър. Моля? Искаш да кажеш, че той си има всичко? Да, има си всичко. Ръце, крака, има си всичко. От до, има си дете, жена, брат, баща, майка, всичко, каквото може човек да поиска. А именно, колко години? Безкрайно много години, певец на годината в поп-фолка. Може да го наричам Чалга. Може разбира се. Не е обидно. В чалгата, а именно Фики Стораро, батко! Сижив и здраво. Брат, аз искам... Много представяне съм, няма никога да сижив и здраво. Искам да знаеш, че аз първо, преди да започнем, стана, нали знаеш, тука рапъра и чалгара. Искам, бате, първо да кажа, много те обичам. И аз тебе, брат, безкрайно, сижив и здраво. И между мен и теб има една такава много драга любов, понеже аз съм много голям привърженик на теб, на баща ти и на брат ти, и въобще на вашето семейство, по начина, по който сте възпитани от родителите ти. Това всъщност ме направи много голям фен на тебе. Преди това с вертолета, ще ме извиняваш, но след като видях как си възпитан и какво отношение имаш към хората, нали, и към мене, просто е много тъпо и малумно да изпитваш друго чувство, освен да ти е приятен този човек до безкрай. Така че ти ме накара, братле, да се почувствам като тъп рапър. Благодаря ти за това, че го направиш. Е, глупости, брат. Ти си много готин, момче, и точно тези стойностни хора виждат разликата в човека срещу него. Остави не това е нормално държане. Според мен, както аз се държа и както ти се държиш, трябва да сме благодарени на родителите си и на това наистина как сме възпитани. Аз се държа съвсем нормално. Мисля, че човек трябва да се държи така нормално, за да, братле, да не всички, се прави на някакъв... Капките и след тях, спомниш си всички, топика беше леле Фики, какъв човек е, какво, нали, каква душа носи. Остави като изпълнител. Ти си доказан, всичките награди, всичките хитове и останалите неща, които имаш като успехи, те беха ясни. Хората не знаеха какво следва от тебе. Ти отиде в предаване за... нещо, което да замаскира твоята личност, и твоята личност избоя, брат, под егати силната форма. В предаване, в което си там да криеш личността си, не маскирания, но капките също, не си себе си. Да, брат. Твоята личност как просто изцъфтя, брат. Всички бяха вау. И аз го знам напълно заслужено. Напълно заслужено. Много се радвам, брат, че мислиш така и... Готин тип си. Фики. Си жив и здрав, благодаря. Знаеш ли, спомниш ли кога сме се запознали с тебе? Аз знам, че не. Но спомниш ли си как сме се запознали и кога? Брат, аз знам, че си идвал така скришно на някое мое участие. Никога. Ако съм обаче, идвал, аз съм, не съм се крил. Не си ли се крил? Никога не съм се крил, брат. Няма как да не те забележа пък точно тебе, брат. Слушай, сега къде се запознахме първия път? Първия път ти си бил 9-ти клас. Нас ни запознаха близначките Алекс и Влади в докторската градинка. В докторската, прочутата докторска градина. Да, в докторската градинка дойдеха Алекс и Влади, аз нещо се видяхме с тях тогава, не си спомням какъв беше повода. И тогава ти дойде, цак, в някакво междучасие, и така запознахме и те бяха такива, е това е на Тони Стораро, нали син? Да. Ти тогава по това време не беше ходил никъде да се представяш, беше само, нали, в училище, само да. Това знаехме. И първият момент, в който те видях медийно, ако не бъркам, беше X-фактора, брат. X-фактора, да. Да. Как се нави, бе? Ти си Фики Стораро, бе? Ами, брат, от много маничък съм така много надъхан и винаги съм искал да успея сам, без да... Как да ти кажа? Без да кажа, те, сега по този сина на Тони Стораро, ето вратам се сега, нали? Родителите ми никога не са били навити, нали, да участвам в формата. И аз взех баба ми под ръка с мене, защото тя винаги... А ти скри, бе?
И ходих на кастингите. Там така бях много ентусиазиран, така да кажа, нали, да се представя добре, защото от много малък обичам музиката и това е моят живот. И винаги съм искал да се развивам в тази област. Както и да е, нали, минаха кастингите, стигнах до едно положение там и след това сам се отказах всъщност от играта. Договор ли сте предложили, брате? Не, не ми предложиха договор, брат, но за съвсем кратко време имаше една задача, която трябваше да представя пред уважаемото жури. Да. Но аз някакси се потиснах и не можах да изпълня тази задача. Как се потиснал, бе, брат? Ами, имах един такъв период в пубертета, брат, който бях такъв супер сдухания, разбираш. Да, това бяха момиче, едва и аз такъв моча и само я гледам, примерно. Кажи ми, че това ти е било изпита в X-Factor, да дойде момиче. Не беше това, но някакси не се чувствах подготвен, брат, и се отказах на време и хубаво, че е станало и така, между другото. Господ си да, чертая си, пътя и имаш един момент, който точно като две капки вода, това ми е така най-големия успех в моята кариера, брат. И бях сигурен, че някой ден това ще се случи и хората ще ме оценят какъв човек съм и какъв глас имам. Фиги, как оценяваш едно предаване в нова телевизия, брат, като най-големият ти успех, бе, ти луд ли си, какво ти става? Успеха за мен не е само като изпълнител, но и да ме видят и като човек какъв съм. Защото това за мен е на първо място. Искаш да кажеш, че си имал нужда да покажеш на хората... Исках просто да видят моето лице, защото винаги съм бил така подиграван за крака, бил съм хейтван, много пъти съм бил на ръба да спра да се занимавам с музика, брат, защото аз съм по-чувствителен човек, както съм сигурен, да, че и ти така, защото всички хора, които се занимаваме с музика и сме артисти, винаги сме по-така свити в себе си и носим наистина чувствителна душа. Иначе как ще издават такива големи хитове? Аз му викам онлайн булинг. Mm-hmm. Онлайн турмоза ти е повлиял тежко, ще кажа и на теб, е повлиял тежко и си бил на ръба? Бил съм на ръба доста пъти, то не бяха крака, не беше... Бе, какво ли не разбираш? Аз даже вече не знам, нали, обаче, нали, родителите са ми хората, които винаги са ме мотивирали, са ми давали сила да продължа напред. Добре, брата, какво става с децата, които ги тормозат по този начин и нямат нашите родители, които да ни кажат как да го преживееме това? Това е супер, супер лошо нещо, което се случва наистина в момента, защото има така доста груби или толкова, може би, хора, които не им пука за самите тях. Защото тя ги интересува само единствено да обидят някой и да почернят някой с нещо, което ще направят или ще кажат. Според мен това е едно супер тъпо и би съветвал всички млади хора да бъдем по-готини един към друг и само да си даваме така път, да си даваме тласък, за да продължим. А мислиш ли, че това, което се е случило с тебе и с мене, тоя онлайн булинг, онлайн тормоз, ни е изградило да бъдем после по-мили с хората? Мисля, че до някоя степен е така. Лично аз съм го преживял наистина доста тежко, защото бях... Как? Кажи ми нещо, разкажи ми, да, защото има много деца, имах, които... Брат, не съм от тези хора, които, примерно, не си четат коментарите, след като излезе някоя песен или някоя изява. Следиш си ги. Да, следя си ги, защото ми е интересно да видя какво мислят хората за мене, как се развивам, дали имам шанс. Нали, това беше още в самото начало на кариерата. Вече 7 години съм на сцена. Много бързо мина времето. Как? От 2013 година насам. Ти майка му. Сцена е било вчера, да. И искаш да ми кажеш, че имайки предвид, че парчетата са хитове, се появяват отдолу тия тролове и те ти влияят, отрицателното им отношение ти влияе по-силно, отколкото положителния факт, че това е успешна песен. Всеки се старае да направи максимално най-доброто да представи на публиката. Именно. И когато целият проект е успешен и 5 трола, ги изживяваш по-тежко, отколкото успеха на проекта, нали? Абсолютно така е. Но, за съжаление, пък няма как да бъдем харесвани от... Той даже и да те харесва, аз съм забелязал, че на нито едно мое участие, където и да съм бил по нощните заведения, никой не е дошъл така лично да ми каже нещо. Да. Примерно, брат, ти нямаш крака. Защо не ми го казват право в лицето, а трябва да пишат... И аз съм се чудил на тия неща. Просто се крият зад един тъп компютър с извинение и стоят по цял ден там и се чуват какви простоти да измислят. За съжаление, това са, според мен, са по-малките деца, които го правят това нещо. Но има и по-големи, да ти кажа. И от това съм бил свидетел.
Да, аз знам, деца, правете хубави неща, спортувайте, тренирайте, развивайте се, мечтайте, това е най-важното. Той един човек, за да има някакъв стимул, трябва да мечтае, брат. Ако не мечтаеш, ти... Ти много обичаш спорта и тренирането, фитнеса и лостове, тия неща. Какъв беше повода да дойде в живота ти тия неща? Никой не е як, примерно. Баща ми не е тренирал, да кажем, нещо генетично да има. Но пък сте много високи, брат. Вие сте високи, много високи сме. Мъже, едри с големи рамене и вас ви отива да имате мускулатура. Деца вика, това тяло трябва да се напълни с нещо. Различно, че като закачалки стои. Ами брат, истината е, че аз съм го разказвал и друг път. Пред теб така ще го разкажа по-подробно. Естествено. Защото си ми много близък, брат. От много мъничък така съм голям фен на кеча, както знам, че и ти си адски фен на кеча. Събрахме се! Аз съм голям фен на кеча, брат. F, още от тогава. Значи, брат, това ми беше така една супер голяма мания, освен музиката. Просто те да не се бият истински, те правят много готино шоу, брат. Много, брат. Много. Просто мен, аз и до ден днешен го гледам, между другото. Да, всичките, брат. Така скрично си го гледам, жена ми докато е някъде и аз си пускам такова. Погледни какви сме, брат. Жените, вече имаме жени, обаче ни гледаме кетчуп. Деца, такова, да, ама аз си готино е, брат, примерно. И на мен много ме винаги съм, даже съм се представил там като такова с някакво интро, как излизам, примерно, готино. Ние си направихме интро за излизане в клубовете, само заради това, защото съм луд фен на кетча, викам, искам да има интро. И те такива. Трите хикса. Между другото сме излизал съм на участие с трите хикса. Пускам музиката на трите хикса, копале, колко избуфа и излизане на участие. Много яко. Ти не дивоти наши, между другото, това като го каза сам, това ми направи много яко впечатление и сега искам ти кажа една тайна, братле, ти покавам. Опа! Се тая, между другото, първо да се разберем. Тук сте двамата, брат. Да. И двамата правите някакво състезание. Какво ще правите? Ски? Набирате? Не, брат, къде го набирате това, моля те, бе. Ски. Ски, е скъл съм идиот. Ще за концерта, моля ви се. Ски, ой! Ще спъргам, бе. Ай! По-лекичък. По-лекичък, да. Между другото, е тук някъде, Галин казва, че е фен на кетч. Оу, съмнявам се. Между другото, да, тук той каза, аз съм голям фен на кетча. И аз такъв, стига, искаш да кажеш, че Галин Фики и аз сме фенове на кетча. Това ми прави много добро впечатление, брате. Тогава Галин каза, че е бил дебел, като малък и е започнал да тренира. Да. Нали, защото си е фен на кетча. Сега ти казваш, че си фен на кетча. И изобщо това, между другото, е много класическо интервю, брат, защото ви е първото турне в планета. На планета Панер и в един момент се озовавате, братле, като плажна полиция. Да. Може би малко по-притесната. What the fuck? И аз съм такъв, да, знам за планетата на маймуните, ама за планетата тая нямах никаква идея, разбираш. Бях много впечатлен тогава, защо под ягодите се навихте. Защо го гледам толкова злобно това, момче? Не знам, бе! Много интересно. Нямам некак си... Лейтенант Фикрети. Това беше страшно. Разпознаваш ли себе си, сегашния себе си тук в това, братле? Тук те питат какво пише на тениската и ти си такъв, не знам, не виждам обратно. Ужас. Да, но колко си тук, брат? Ами брат, тук може би съм 2014, преди 6 години, значи съм на 19 години. Да, 19 годишен и... Братле, какво е да се озовеш на турне с тия големи изпълнители така изведнъж, брат? Ти, между другото... Най-логичното нещо според мен тогава, за мен беше ти да отидеш в диапазон. Баща ти беше в диапазон и май още е ли, не знам, не е ми идея, сета, не е моя работа. Да, да, баща ми също си е в диапазон, имат доста добри отношения. И аз съм в доста добри отношения с фирма Pioneer вече от 7 години. Как се появи предложение от Pioneer ли? Брат, точно как ще ти кажа как се случи. Бяхме на едно участие на баща ми, в което и Галена беше там и тя изпълняваше такива... доста песни на самото събитие. Тя като ме чу, нали, как пее и след като направихме кажи ми като мъж на мъж, вече аз тогава издържах и да. По-добре, по-възмъжал вече. Так. Готов за сцена. Тя ми предложи да направим една песен заедно и ми подаде също другата голяма ръка, която... Галена? Да. Попаднах, айде така ще кажа, на това турне в Бургас, брат. И бях там. Вътре, нали, сред хората. Просто бях в Бургас по това време. Да.
И каза, топ, концерт, нали, еди, какво си викам, супер, аре, ще я да гледам, нали, все пак е шоу, е поне Тапайнер, много изпълнители, да. Ще отида да ги гледам. И по едно време излиза, почва музиката на Галена. Тя има специално интернет. Да. Так, едни врати се отварят, един екран, братле, се отваря. Цак и виждам Фики. А. И съм такъв, стой малко. Не сващам Фики, ама напред и носи една мацка, братле. И по едно време Фики носи Галена. Интрото на Галена, Фики я носи, бате. Викам, чакай, какво стана тук? Викам, къде объркахме? Това малкия. А аз, чак са, къде обърках работата? Викам, обърках схемата. Тогава те видях за първ път реално на сцена, братле. Когато излезна да пееш с Галена в Бургас, не знам. В Бургас, точно това турне мисля, че е било. Да, 2014-та, да. Затова търсех оттам кадри. Да. Обаче намерих това, викам, това е велико. И така, това е една страхотна дама, която всъщност ми е и кума. Верно! Да. Е, гати, гледаш. С мъжа и Галин, който е супер готин и не са сме като братя. Той е страшен пич. Истински машкар и много се радвам, че именно те са ми кумове и така доста, доста често се чуваме, подкрепяме се за каквото и да е било. Така че кума е много важен. Той е много важен. Наистина и те са много готини и Галена и Галин изобщо като, като хора, хора, да, са много абсолютно готини. Много супер. Знаеш, даже на, ето виж пак някакъв тип ирония сигурно. Миналата година ние спечелихме за най-добро турне в България. Най-добро хип-хоп турне или заобщо за турне, не знам какво стана. Нещо спечелихме тогава. Победихме Coca-Cola, брат, с нашото турне Хайвера Тур. Генерален спонсор на това нещо беха Вафли Боровец Галин. Подкрепи скандал, братле. И спечелихме турне на годината. Благодарение на Галин, защото той ни даде, той ни даде рамото, с което да можем да направим цялото това нещо да се случи. Разбираш ли? Това е много важно, брат. И удържа на всяка дума, която каза, брат. Честно прави, браво. Жесток, просто жесток. Много готин, не знам да е жив и здрав. Поздрави специални. Аз много харесвам него. Брат ми, разкажи ми как и защо от Шумен към София? 98 година. Да. Аз съм бил на 3 годинки. Баща ми е свирил с оркестри в Шумен. Грижил се за нас и за нашето голямо семейство. Да. Но след като работата намалява и той се чуди откъде какво да направи, един много близък негов приятел му предлага да отиде в София да се пробва, въпреки че тогава са били най-силните години, нали, по-фолка. Да, 98-2000-та година. Какво правиш, за да се пробваш? Ами, точно именно Ненчо Касъмов, продуцента на баща ми, който е. Този близкият приятел на баща ми, който е. Но той го е познавал, нали, преди да. Това и му е казал, защото приятелят му чува баща ми какъв глас има, да, просто няма, да, такъв глас и грехота е да не го покаже на един от хората, които развиват поп-фолка, да, тогава. И идва тук в София, взима ни нас, разбира се, семейството винаги е било с баща ми, за което му прави чест и истински мъж, който се грижи за семейството си. Идваме тук, нямаме пари, както се казва. Да, се спомням и тези времена, разбира се. Баща ми е пътувал с трамвай, с понякога е пеша, нямало е пари за трамвай, примерно да отиде до работа. Яли сме, както се казва, само картофи, примерно. Урис. Урис. Аз си ги спомням тези работи и никога не би ги забравил, защото тези спомени трябва да се помнят. Именно това е хубавото, че изграждат самия човек. Лошото е, че сега брат ми не ги помни много тези неща и затова е по-лигъв и не, нищо. Обаче ще се оправя, ще го стегна. Ще го стегна, брат. Ще му направя едно МТ. Емо! Да. Аз не също много го харесвам. Има хубава душа, има хубава душа, ама е лигав. Сегашните деца са малко по-така, нали сещаш? Ще го чука живота, него. Примерно те се събират, има едно момче Денис, който също много добре Денис се развива. Фиков. Точно така. Да. Те са много близки приятели, да, и си идват в нас, нали, на гости, бягам от темата малко. Да. Аз ги слушам сега какво си говорят и те и се умират от смяло. Викам, какво правите ви? Те са по 18-19 години, разбираш. Да. Викам, абе, аз на 18 баш не съм бил така, разбираш. Чапа толкова. От всякак баш така не е, да. Да. И така, нали, сега ще покорене е така, но нека се оправяте. Трябваше да има казарма, брат. Аз вече съм за казармата, между другото. А викаш, от както мина нашето време си за казармата. Много станаха така вече, което не е окей. Okay. Разправях за, нали, за началото на кариерата на баща ми и изобщо това как сме стигнали до София. Да. Баба ми
Тогава също трябваше да работи. Майка ми, разбира се, да ме гледа мен вкъщи, с това се занимаваше. Всички живеехме в една много малка квартира, брат. Значи квартирата беше 30 квадрата. Мали. Някой на земята, някой отгоре. И имахме един малък телевизор такъв и аз постоянно карах баба ми да ме буди, когато почваше кеч. Нали? Към нека и после, ако не ме събуди, да. И на другия ден, ако не ме събуди, да, направо я правих. Човек, нямаш идея. Викам, баба, как можеш да кажа, да не изпуснах епизода. Точно същото нещо, аз така също така, по същия начин живеех в много малък апартамент. Баба ми беше там и карах баба ми да ме буди след Слави Трифонов, започваше кеча в 12 часа. И баба ми не ме будеше, брат, защото тя и жал, ние сме заспали. Да, да. Обаче аз сутринта поудявах, нали, нямаше как да си го върна като сега. Нямаше как да. И нямаше къде да го гледаш после. Нямаше. Чакаш другия епизод вече и така. И това беше началото, брат. Началото беше много трудно за баща ми и той може да напише и книга, брат, как е почнал, защото при него историята е наистина много голяма и как е стигнал изобщо до тук, как е стигнал до това да му, да му кажат, човек е глас от Шумен, да, откъдето той никога не си е представил, че ще стигне до тук, както и аз никога не съм си представил, че ще мога след такъв велик баща и толкова стойностен изпълнител, да мога така да премина някаква граница и да мога хората и да ме видят и мен. Да. Разбираш, да, което е супер трудно и благодаря на Бог и вярата в Бог именно е била тази вяра, която така ни кара да бъдем по-добри хора и да правим по-хубави неща. Чувства ли се, че са казвали, че си това, което си заради фамилията Сторар? Ами брат, аз първо ми прави чест да съм от фамилия Сторар, но в смисъл аз съм син на баща ми, брат, не мога съм някой друг. Аз съм роден по тази звезда. Да. С този късмет. Аз се радвам, че съм син и съм един много щастлив човек, който може само да се гордее и че има такъв добър баща зад себе си, който може да му дава рамо и да му казва как да се справя с живота, защото живота никак не е лесен. Ние с тебе в капките аз разбрах много неща тогава за тебе, нали, що за човек си. Едно от тях е, че ти си някакъв невероятен актьор. Хората си мислят, че видяха колко добре се справиш с превъплащението, обаче аз видях отзад. Докато ни гримират и като ни облечат, видях егати трансформацията, ти претърпяваше в момента, в който гримът ти беше сложен и маските. Ти претърпяваше някаква ужасна трансформация, брат. Аз бях такъв, не. Брат, не интересното, може, брат, толкова добре. Извинай, че те прекъсвам. Най-интересното беше, че в смисъл, това лице може да се... Разбрах, да го трансформира. Да се превъплати в някакво друго лице, разбираш. И те, и гримьорите се чудеха, но как е възможно? Примерно ти да приличаш, примерно, направиха ме, нали, като Недялка Керанова, примерно. Да, брат. Самото ми лице някакси отговаряше на всичките тези образи, които ми се паднаха. Беше тотален шок. Което беше също голям плюс за моята изява. Ти влизаше човек в същностите им, не само в момента за изпълнението на песента. Повечето, които участват на капките, правят песента, но всъщност ти влизаше много вътре в душата на този човек. Спомня си Еми Лайнхаус. Ти отзад, докато стояхме, ти стоеш така. И така си говориш с нас, да. И ние такива стигаме фиг и ти такъв. Лошото е, че трябваше да го направя без алкохол това нещо. А имайки предвид, че тя не можеше без алкохол да го направи. Абсолютно, че аз съм. Просто, брат, ти уникален актьор. Това е едното нещо, което разбрах с теб и много ме зарадва. И другото нещо, което много ме зарадва, беше огромното ти чувство за самоирония, брат. И бях такъв, да знаеш, понеже не сме го говорили, бях такъв, да знаеш, той е имал ядове с хейта, но ето това може би го е измъкнало. Чувството за себеирония, което е дошло след като е приел, че има хейтери. Да, абсолютно. Наистина, много си прав. Точно това, това ли беше момента, брате? Защото аз си помням преди две седмици познай едно стори как разправяше нещо. Какво беше за... Няма ми ги краката. Лъжата на краката, да. На лъжата краката са фики, брат. Няма да забравя как влизаме на капките, брат ми. Аз отивам там на първия ден на капките. Беше много яко, брат. Жестоко изживявам. И сме аз и ти, и двамата се гледаме странно, защото и двамата сме без брата. Да. И двамата сме такива, какво ти е? Аз тогава ти виках... Рич Форестър. Да, разбира се. С бакенбарите. Поне да има бакенбарите. Как се гледахме 3 месеца, брате, без бради. Това беше ужасно изживяване за мен. Нямах търпение, си пусна брада и спомням като си пуснах брада и веднага отидох при Асен Налбатов да се пострижи. Викам, пускам на фики. Лично съобщение. Фики, гледай, брат! И фики такъв ми връща и той ски. Как съм се засекал?
И двамата, брат, аз съм много щастлив, че аз съм от друга култура и ти от друга култура и с двама сме толкова, имаме толкова топли чувства към себе си, брат, това наистина много ме радва. Винаги. И мене, брат. Имам чувството, че все едно виждам футболист на Левски и на ЦСКА, двамата така да са си приятели и нека си ми е много, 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 много приятно. Брат, имам един въпрос, искам да си честен. Кажи, брат. Откъде идва Стораро? Аз, доколкото знам, да. Ти си Фикрет-Фикрет. Аз съм Фикрет-Фикрет, от баща ми идва, разбира се, как Стораро. Как се появява Стораро идеята? Точно господин Халаджан е човека, който е дал така това име, което се чува и до ден днешен, това прочуто име. А то, по принцип, това е италианска фамилия. Италианска фамилия, точно това е един велик оператор, който се казва Виторио Стораро. Така? И той, нали... Го е питал, нали, така, как се казваш, нали, Тони. А, Тони, само Тони, как ще стане, нали? Трябва да измислим някаква фамилия, нещо. Да. Тони Стораро стои много готино, нали? Да. И на баща му ме харесва и той е казал супер яко и така, той му е кръстника, което е... Ма чакай сега, Том Маги го е питал. Абсолютно. Това означава, че това е било решено на клип, така ли? На клип, да, те са снимали клип на времето с баща ми, да. Той е отишъл като Тони да снима. Да, самите му, един от първите му песни, примерно Мини Жуп, има да. Доста, нали, стари ленти, които могат хората да ги видят и да се изкефят как е тръгнал баща ми. И оттам тръгва фамилията, която е всъщност много късметлиска фамилия, за която сме благодарени на господин Халмаджан. Това е жестоко, брат. Жестоко отидеш на клипа и так. Ние така отидохме, брате, да снимаме една песен Дай ми да ги черпа, която и до днес не е излезнала, 10 години по-късно, 7 години по-късно още не е излезнала. Отидохме да снимаме нея и казахме на оператора, не, заеби ще снимаме е това. И той го чу и вика, това не е яко, викаме, бе, яко не, яко ще снимаме това, не искаме да снимаме Дай ми да ги черпа. И се оказа реплея. Реплея нямаше да снимаме, щяхме да снимаме Дай ми да ги черпа. И му викам, аре, дай снимаме тази песен. Той е каков, добре, аре, снимай си тъпата песен. И тя стана бати хита, малко, радиш. Но не искахме да снимаме реплей. И това така, той отишъл като Тони, пък се тръгнал като Тони Стораро. Абсолютно. Това и това се решава на клипа. Глед, това се решава нещо. На самия клип, при така доста кратък разговор. Да. Фики, моля да питам нещо, брат. Да, брат, разбира се. Къде спира рейса? На спирката. Това е велико, брат. Брат. Брат, обясни ми го. В смисъл, това си го виждал. Ама наистина е готин, брат. Знаеш, това брада има, брат. Кой да, може да се похваля с такава брада? Как се е засекал? Нали? От цялото нещо тук, да. Най-странни са очилата, братле, кълна се. Брат. Тия цайси просто са оранжеви, много ярки. Ма такива са типично парти цайси в Ибиза, разбираш? Абсолютно. Щях още нещо да ти покажа, не знам дали сега ти го покажа, брат. Ами, както прецениш, брат. Това ми е най-любимото нещо. Искам да ми говориш тази и още едно. Това ми е най-любимото нещо, брат. Пичо е купон. Мале. Брат, не гледай. Дясна челге е това, брат. Искам, след малко ще говорим, чакай. Виж са. Дай. И сега ще кажа нещо, което съм разбрал, братле. Доста време след това. Това е 2016. Аз съм го разбрал. Само искам да ми видиш въртолета, брат. Фики скай, брат. Фики скай, братле. Сега, обаче към днешна дата аз знам, че това вече, не вече, и тогава, това е образа Фики, брат. Ти идват ти неща. Некак си ти, те са такива, Фики, снимаме, направи го копане, да, бъди такова, бъди Рич Форестър. И да. Тебе ти идват, това е актьорска игра, аз го видях на капките, брат. Ето. Ето, да, самото да. Такова, ето. Аз знам, че това, братле, не си брат, всичко идва от кетча, да ти кажа чест. Yes. Всичките тия стойки и такова. Yes. Е, как да не? Гле, все едно гледаш, братко, малкия Роман Рейнс. Брат, наистина, аз знам тук тия движения и тия неща. Всичко това съм го виждал, братле, как го правиш, когато си да. В образ. Примерно Батиста. Виж, това ми е подарък от Димитър Маринов. Мале, брат. Като си говорихме на капките, той каза, че личен приятел му е Рей Мистерио. Може да е погледна, брат. И изпрати мале. Маска от щатите, брат. На Рей Мистерио. Това е много як подарък, брат. Звуча ливре, брат. Мале. Абе, Митко е жесток наш Митко.
Много готин човек, брат. Много, жеста, просто... Да, но често, че го познаваме и... Браво, брат. Да, брат, това наистина... Ти носи много късмет, брат. Е, какво говориш, бе? Скин! Йо, бе! Буяка, буяка! Скин, сафики. Ало, много добре, брат. Брат, благодаря. Носа си е супер. А, кажи ми... Готико. Е, това е, брат. Нищо, това е, нали знаеш? Да. Кеша идва. Кеша? За това, брат, искам наистина да те питам за това. А... Въпросът ми е защо и кому са нужни тия звуци? Кои звуци, брат? Нещо направи? Аз не чух. Този звук... А? Или? Кой е звук, брат? Ето това. Това е кларинета, брат. Звук си? Да. Кому е нужно това? Това, брат, те изпълва и не мога да се спрат после дискотека. Ето това не го разбирам. Знаеш ли, ние некога работехме в Диапазон, да, в Ара Мюзик, правяхме, пишехме чалги за изпълнители тяхни. Когато трябваше да направим и някаква песен, звучеше хит, брат. Mm-hmm. Имаше си чалга ритъм, имаше чалга отношение, mm-hmm, но пусто нямаше това. И идваше изпълнител и казваше, аре да го направим малко по-комерциално. И аз казвам, ми, айде. Не си сериозен. И той фащаше този изпълнител и забиваше това отгоре. Само искам да кажа нещо, брат. Да. Даже на Рей Мистерио не ми ходя толкова маска. Искаме така да водиш вече, брат. Да, ето това ми е въпрос. Може ли да спрете да слагате кларинета в чалгата, брат? Това ще го направи жестоко. Последната ти песен на тебе, фьючеринга, който е на бита от Къслев. Готино, но Светлио е страхотен. Мани го Светлио, махнете това от чалгата, брат. Слушай, брат, какво ще ти кажа? Реално ще ти кажа нещата, брат. Хората си обичат кючека, брат. Да, така е. Брат. Ама не го разбирам защо? Аз искам да си, да си пея нещо, да си покая гласа на участие, такова. Батко, пуснали въртолета или някой кючек. Видиш, направо не мога да се спрат. А иначе не слушат изобщо. Бие ги знае. Тока, нали? Бие ги тока, брат, за съжаление. Не бе, не за съжаление. За съжаление, брат, защото прекалено много пък обичат кючека. Пичува се, ми го преценете. Фики ви го каза. Фики каза, прекалено много обичат кючек. Ако няма кючек, не става хит. Фики, брат, хората не знаят, понеже те са такива, нали, сега. После обяснява, той обича кючека, той носи пари. Не, Фики е луд фен на, на класическата хубава музика. Стиви Уондър, брат, знам, че ти е най-любимия, един от любимите. Най-любимия ми е, брат. Да, изобщо идеята да имаш перформанс на Олимпиада е нещо гениално, брат. Ти как се озова да е... на Олимпиадата да, да пееш, брат? Да, ви знаете. Точно на тази Олимпиада, да, 2012 година, брат. На, та, на това откриване е Фики, което е с Мистър Бин. С въртолета, бе. С въртолета. Не, те идват, братле, идват тук, човека идва в България. Идва в България, брат, един и... диригент, който се прави казва... конкурс. Ричард Фростик, да, прави конкурс, да, от всички музикални училища в България, включително Широка Лъка, Пловдив музикалното училище. Плевен, Плевен, София. Котел, изобщо всички... музикални училища, които имат страхотни гласове и прави кастинг за... от които трябва да избере само 5 деца, които ще заминат и ще... за Лондон и ще пеят с 110 членния хор, които са избрани от целия свят общо взето гласове, в които имаше индийци, изобщо деца от цял свят. Цял свят, Олимпиада. Също това беше така и голяма школа за мен, изобщо да, да видя и други, други цветове, както се казва. Избрали те? Избрам мен, брат, с... Пичове, това е... Сори! Благодаря, брат. А, Фики мога да няма крака, ама бил на Олимпиадата с тях. Да. Казах стигна им го. До там. Казах им го, брат. Казах им го. Това всъщност беше, брат, така началото на успеха, който така ме бутна и ме съживи. Давай напред, мачка и... Фики, това искам да значи, е голямо постижение. Колкото и да... Нали... Но аз съм трепери вкъщи, брат. Те още не бяха ни казали резултатите. Верно. И имах и доста отсъствия тогава. Интересна е сцената, музикалната чуща. Да, попушихме в... И в един момент госпожа Милка Митева, уважаемата директорка,
Не, не върти очите. Налеза. Извали на майка ми към край. Сега, аз изобщо си нямам на идея, че нали, ще кажеш, защото тя постоянно ме хранеше. Ти си ти сбил гладен. Дебелак, това малко това, примерно. И викам край, сега звъня на майка ми, ще кажа, че пак отсъствие такова, сега майка ми ще ме надуе главата. Да, стане. И майка ми дига, пусна просто и дига телефон. Да, госпожо ми, те, бързо фикрет, той кълпазанин да дойде тук, BTV го чакат и всички медии го чакат, не знам си какво. И ти кажеш, че е по задни отсъствия. И майка ми... да, не, аз веднага светна, викам, да. О, май ме избраха, нали, такъв направо подскачам вкъщи и да. Фанахме едно такси с майка ми, отидохме там и тогава едно посрещане... Е, такова викам, какво става тук? Едно ли съм отсъствал? Да, и тогава с песен на Стив Вондър и на Васил Найденов, така доста впечатлих диригента. За тези 16 години, които бях тогава, наистина се почувствах много горд. Фик, това е голямо изживяване, брат. Това е огромно изживяване, да се озовеш там. Е, аз сигурно вие нямате идея за това, нали? А пък после, какво ще кажат, поне си го говорихме, затова те пуснах първо кючека. Затова ти пуснах първо кючека. Винаги, когато направиш нещо добро, няма случайни неща, както се казва. За това смятам, че... Това, не... Примерно, твоята песен, аз съм се въртял, може би, над 100 пъти. Не, че ти си тук сега, брат, в която даже може... беше любимата песен на жена ми и моя, и на детето още. Ох, душата. От малко, така като се роди и го... Го пусна стото. Няма така да се мръд. Просто всичко, което е направено с любов, мисля, че до нас е успех. Искам, това искам да ти кажа. Не може да казваме, че е географско. Слушам го навсякъде. Всеки казва, това е ние тук по нашите ширини. Да. Не. Напротив, нашата песен Хайвера, тотален хит. Риплея, да. Хит, мафия, хит. Нали сега си не изборям, да, па аз хитовете тук, като кой знае какво. Става въпрос, че... Аз пък какво да кажа? Ей, аз съм хит, па напукна менталитет. Не е така. Не. Не е така. Според мен е просто, затова ти казвам, махнете го това, бе. Та-тролата. Ще виж как ще стане. Ти го знаеш, ти затова го направи. Аз го направих, брат, ама според мен е пък хората, специално мен, като утвърдим вече по-фолк изпълнител, са свикнали да ме виждат в една друга светлина, пък изведнъж в друга светлина, като се появя. Е, това по-ново модерен стана нещо, разбираш. Между другото, това е проблем. Когато една такава песен се появи, ние с Алисия имаме такава песен, която е... Тя пада от два стола на земята. Ако е чалга, да е чалга. Mm-hmm. Ако е рап, да е рап. И да. Тогава знаеш какво стана? Ние направихме тази песен и хората казаха, чалга кубата, казаха ми, ние какво го въртим, то това е рап. Да. Рап кубата, казаха ми, ние какво го въртим, то това е чалга. Да. И увисна. Остана никъде. Знае, тя, ама не можа да стана хит. Не може. Това ли се случи с твоето парче? Ами, мисля, че се случи точно същото нещо. Въпреки, че песента така е доста харесвана и така тръгва по-бавно, по-плавно, нали, да. С гледането, което виждаме, но... Не знам аз да съм ги пускал. Специално нас с Емилия песента ни скефи адски много, целият екип. И така направихме с голямо желание, с голямо любов. Как се появи тази идея? Какво каза на Къслев? Какво му викаш? Къслев е бил тук на гости, ние сме много близки с Къслев. Да, страхотно пиче. От едно село, ние сме селени заедно. Какво му каза? Викаш, брат, не искам нищо общава. Какво му каза? Ами не, брат, всъщност не сме си говорили това да е нещо, мисъл да избягаме от чалгата или нещо подобно. Просто много се скефихме на самия бит, който има песента. Това искам да кажа. Негово виждане ли беше това? Негово виждане, брат. Ага. Точно негово виждане. И аз много слушам и такава музика също. Да, знам. Общо взето няма музика, която да не слушам и да черпя опит и идеи от всяка музика, която чувам. Както си казах, тая мелодия, и веднага се, нали, се записваме. Емилия също така допренесе голям свят с хубавия глас за песента. Съгласен, няма спор. И общо взето, човек трябва да експериментира, да прави нови неща. И аз съм отворен общо взето да прави как нови неща. Как се чувстваш в това, да? Как се чувстваш в това, да експериментираш? Аз имам неистова нужда, брат. Mm-hmm. Аз не мога да си повтарям песен. Ако една песен е била като Хайвера, примерно, да кажете, не мога втори път. Да, и аз си мисля по този начин, че една песен като си е хит, тя си е хит, си е станала и не трябва да се закачаш с нея повече. Не мога да я повтарям. Да, не мога седна и да направя пак също. Аз затова не харесвам, примерно, трапа, защото изпълнителите в трапа, песните им са ми много еднакви, нали? Такова, какво фанахме сега, питата, дай ще ядеме от нея, нали? Да. Страха им, чуш, че има огромен страх от експериментиране там в трапа. Нали? Такова, върви нека в трап и той сложива една китара и вече експериментирам. Какво експериментираш? Различно. Има китара преди трапа, не експериментираш. Нали, нищо не правиш. Това е. Ти как си относно експериментите? Ами, широко отворен съм, брат, към експериментите и
не се притесняваме заобщо от какъвто и да е било експеримент. Както видя, що ме задавах по този начин като Дженифър Лопес. Да, брат, така е. Хопа, това е супер това. Тежко изживяване по принцип, брат. Да се появи по този начин да. Е адски нелепо и никога не съм си го и представил, брат, че мога да го направя. Е, затова ти казвам, че си страшен актьор. В един момент, като се видях в огледалото, си викам, ба, какво става, какво става беше, с мене, разбираш? Беше като чайна. Как ще изляза така? Как ще изляза така, да. По този начин, вътре в залата бяха тогава... Баща ти беше там? Нямаше мерки, да. Майка ми, баща ми, чичо ми бяха тогава... Викам, мале, тия хора как ще ме видят и аз, нали, веднага след изпълнението викам, тате, извинявай. Извинявай, да. Мале, няма но да пък си казах, че трябва да направя шоуто на готиното на хората и no. Се отпуснах така и седно съм си вкъщи. Ай, адски много репетирах, брат, всъщност за... За този образ на Дженифър Лопес, колкото и да е невъзможен за мене. Да, брат, да. Аз се репетирах как правят твърка, аз ако... Вие имахте танци. Да, верно. Клипчета имам, брат. Това ако излезе в медията, знаеш какво ще стане, брат. Тогава ще покажеш на мене само, брат. Това не го пускаме. Не, това няма... Си го крия така. Добре, Фики, ако изключиме капките, кой ти е най-големия успех? Кой ти чувстваш като най-голям успех? Професионален. Говорим за професионален. Остай жълтото камаро. Ами, професионален, брат, това, че толкова бързо така успях да изкарам добри песни, разбира се, с помощта на добри композитори и на добри текстописци, да, които допринесоха за това на първо място и да получа така... На първо място. Виж? Разбира се. Ами не, разбира се, хора... защото... Това са хората, които... Да. Това е посланието, брат. Това е идеята изобщо. И така, певец на годината, още в самото начало, аз взех дебют и певец на годината в една година, да, брат, което да, брат. Не беше се случвало и така бях много мотивиран, брат, да изобщо да, да хората да ме оценят и да гласуват за мен и да продължавам да правя добри неща, защото винаги наградата и тези неща, които, с които ни оценяват и ни казват някои добри думи, винаги са ме мотивирали и са ме правили горд да продължа наистина напред. И затова съм давал всичко от себе си, за да получа, момент, което искам. В този момент, брат, човек лети първа година, дебют. Да, да. Парчето хит, еди, кво си, нали, певец на годината, летиш в този момент. Тогава ли се появи хейта, след това ли? Ами да, общо взето след като вече... Не, още от първата песен, брат. Кажи ми като мъж на мъж. Това е велика песен. Кажи ми като мъж на мъж. Това е жестоко. Да, наистина пак Марета Ангелова е писала текста, брат. Ей, това ми прави огромно впечатление. Аз, извинявай, че те писам. Това ми прави страшно впечатление, че казваш аз съм представител на тия хора, които екипа, нали? И аз така го смятам. Като фронтмен в група. Вашата група, да кажем, не е китарист, барабанист, такова. Да, вашата да. Група е композитор, текст, текст. Аранжимент, изпълнителът. Стайлинга който е... също, който е супер да. Важен, за да представиш добър продукт. Така е, продукт. На уважаемата аудитория. Така, и ти че... приемаш себе си като фронтмен на тази група, разбираш ли? Това прави огромно впечатление, брат, защото, примерно, ние сме писали за изпълнители, които... Няма. Тишина. Те са си го написали. Се, те са си наредили осветлението да. В клипа, батко. Там не съществува никой друг. И ми прави впечатление, когато някой казва браво за това, че някой се е потрудил за моя успех. За това е всеобщ успех. Разбира се. Но ти си фронтмен. И това е жестоко, брат, че изобщо го оценяваш и че го знаеш. Пробва ли си се да пишеш текстове? Пробвал съм се. Последният текст, който е... Ще си изкърти аз главата. Това е моят текст, брат. Да. Да. Да, да, да. И е супер такъв елементарен текст. Искаш да кажеш, че първият ти текст даже не е чалга текст. Не е чалга. Защото е такова, защото е една късливия, да. Да, първият ми текст е това, брат. Иначе, разбира се, давал съм някакви идеи, примерно от някой текст. Превеждал съм си песента на PSI, Gangnam Style. И примерно бум, леле, ето я, вижте, мацка без нищо кифленско, най-после да. Нещо истинско. Ако погледнеш превода на текста... Това ли да е? Има точно подобни думи, които са написани на... Оттам съм си го взел, да. Инспирирането е нещо велико. Абсолютно, да. Ей, ние имаме... Представяш се. Да, аз като човек, който пише текстове, ще кажа, инспириран съм бил от много странни неща. Например, ние имаме една песен Къш-къш и там се пее Къш-къш, аре бегай надалече, с тебе няма да си говоря вече. Което, брат, по това време това беше популярна песен, ако ти кажа откъде дойдеш, се гръмнеш. Не знам какъв беше повод, аз много обичам анимационни. И гледам Цар Лъв,
какво беше? 1,2, там дето е за Тимон и Пумба. И там има, брате, една песен. Да купаем, дай да купаем, да купаем, да това го знаем. Което е къшка, шаре, бегай надалече, с тебе не да си. Копе! Никога няма се сети някой, че оттам идва кантото на... Няма как, брат. Да купаем, дай да купаем, да купаем, без да роптаем. Да купаем, повеш. Да, да купаем. Чуйки, ни вървят насам. Това са... Брат, това също е супер голям талант, да мога да усетиш, че може това нещо да го вземеш и да го използваш. Смейте се, обаче така, оттам идва. Странно. И даже тази песен нямаше припев и Лучо вика, бе, ти имаше един припев на една детска песен, дай го сложим него. Така, това е истината. От най-странните места, брат. Примерно има една песен, която се казва Без да пие. Тя е смени без да... Не. Точно така, да, ето тази песен вътре има един бридж. По гърба и тато си, фрагата с тато си. Това нещо беше в песента с Алисия и Алисия каза, това е тъпо, няма го И после, брат, ние го направихме, цялото това нещо го направихме на припев на песента Без да пие и тя стана по-известна от песента с Алисия. Абсолютно. А тя го отказа, бриджа и припева го отказа. Виж колко... Имаме една история още... Пак с Мариета Ангела, която е написала повечето от хитовете в моята кариера, за което много съм им благодарен. Наистина я обичам, наистина като моя майка. Браво, бе. Защото тя е, брат, човека, който общо взето... Примерно имах една песен преди години, ти горе-долу готвиш ли добре, да, която се превърна... Е... Вече има 30 милиона гледания, тая песен. Това беше изпреслал? Да, брат. Фючеринг с нея, да. После кажа, че не слушам. И тя ми спраща текста и в този момент сме с баща ми. И слушай сега какво става. Аз чета, ти горе-долу готвиш ли добре, чистиш ли поне. И баща ми, и той видя се. Викам, татко, това как ще го... Да го пее ли това нещо? Как ще нали, реагират хората? И тъкмо тогава е пика на хейта, разбираш. Викам, сега край, тук ще ме готвят, ще ме чистят, виж какво става. И той вика, не, ще го изпееш, вика, това е хит. Викам, сигурен ли си? И вляхме в студиото. Почнах аз такова, и гледам всички танцуват, си го пеят така майтъпчийски, ти готвиш ли добре, защото това са думи, които общо взето всеки един нормален човек вкъщи може да си го пусне този клип, да си го слуша и да си го изпее това, да му е забавно, да му дигне настроението, както се казва. Рискувах с това нещо, защото това можеше да ме... Това е експеримент. Както се каже, да удара дъното с тая песен. Примерно, ако не беше се приела толкова добре, пък аз си мислих, че няма да се приеме добре, защото пееме за някакви чистиш ли, готвиш ли. Какво се случва тук? Да. Да, да, да. Което до сега никой не го е пял. Това коя година беше, брат? 2015. Да, 2014. 2015 точно така. Виж колко е странно. Хита спрямо ситуацията, в която се намираш, брат. Mm-hmm. Нали, сега погледнато сега, човек казва, хите, да. Да, има логика. Да. Нали, ти горе-долу готвиш и добре, переш и добре, чистиш и добре, да, гати, да. Нали? Mm-hmm. Нали, майтъпчийско мога стане готов. Да. Но тогава ти в къв майнсет си, колко леше ме съсипат, нали? Да. Защото в този момент как го изживяваш? Като мине времето, парчето изглежда окей. А аз съм длъжен да направя хит, брат, защото аз съм те първа изграващ изпълнител. Само една грешка е достатъчно човек да... Накриво, да. Да. Да, мислиш ли, че и днешно време, сега като сме по-установени изпълнители, и аз и ти, не като през 2015-та, да. Мислиш, че имаме право на много грешки? Аз мисля, че може да експериментираме, брат. Вече може да... Поне аз мисля, че мога да експериментирам и да пея, което душата ми иска, което съм крил толкова години вътре в душата ми. А именно, BG поп музиката, много скоро ще има доста голяма изненада всички слушатели на хубавата музика. Аз ще ти го кажа после. Добре, окей. Като мой брат. Като си готов за експериментиране, аз експериментирам. Ще експериментираме заедно. Трябва, брат. Айде. Значи, мене ми викат Тото Стораро. А-а-а-а! Ще ме вземеш и в Стораро, брат. Да, брат. Ще направим една песен заедно. Аз съм много за, брат. Ти си част от моето семейство, брат. Какво е Стораро Мюзик? Брат, Стораро Мюзик е един канал в YouTube. Да. Който заедно с баща ми така сме решили да допускаме нашите парчета там от тук нататък. Мисля да правя и така интересни видеа, които примерно тренирам, част от моето ежедневие, които хората искам да видят. Добре, а песни там ще пускаш? Да, песни ще пускам на първо място, разбира се. Това не бърка ли политиката на Пайнер? Не трябва ли да ги пускаш в Пайнер? Ами не, брат, аз съм се разбрал с господин Димитров, че искам да работим по този начин и той, разбира се, съгласи след толкова годишно партньорство, да. Както да, да, се казва. А канала има ли го сега?
Канала го има, брат. Канала си го има. Даже доста така колеги, които имат желанието да се развиват в областта на музиката, се обадиха и ме питаха дали се направил фирма, нали, компания, може ли да. Това ми е следващия въпрос. Да. Компания ли е това? Не е компания, брат, но разбира се, мислиме и нещо подобно по-напред, но за сега само двамата с... Еми да ми каме на хората се абонират за твоя канал. Бащата, да. С Тораро Мюзик. Абонирайте се, ще бъда много щастлив. Аз ще оставя канала тук отгоре някъде на Фики. Цъкате и отидете директно в канала Стораро на Тораро Мюзик. Да. И какво имаш си концепция за него? Имаш ли си пускаш тренировки от живота, дейли, неща? Да, абсолютно, да. Лайф изпълнение, в които ще пее друга музика, освен тази, която ме чуват повечето хора. Аз ще ти разкажа едно нещо. Преди години в българския така, айде част, нали, се вода в попа. В попа се появи едно нещо, братле. Всички бяха много объркани и аз не разбрах защо се объркаха. Това нещо се казваше YouTube. Ха, попа толкова. Да. Всички пускаха музика в V-Box тогава. И тогава на един умен мъж му хрумна идеята. Каза, ще направя един канал, в който ще качвам песни на българската поп-музика. Те ще ми дадат музиката си, да. И аз ще я качвам в този канал. Така ще натрупам сабскрайбъри и ще дойдат още изпълнители, които искат да си качат песента в канал, да, с много сабскрайбъри. Браво. Сега звучи логично. Преди 6, 7, 8, 10 години не звучеше логично. Абсолютно. Това беше първият, който се усети тогава. Тогава всички български рападжи, да кажем, и попаджи се изсипаха в този канал. Направиха абонати на този канал. Те събраха много, много, много абонати и в един момент се оказа, че това не работи така. Оказва се, че всъщност ако един топ изпълнител пусне в този канал, може да има 20 милиона. Но ако пусне друг изпълнител, който не е топ изпълнител, може да има 20 000 гледания. При положение, че канала има 1 милион гледания, 1 милион сабскрайбъри. Точно така, да. Така е. И разбраха всъщност, че Facing the Sun не функционира така. Ето, това е канала. Всички знаем, че това е канал. Тогава Facing the Sun обраха сабскрайбърите на българския рап. Не ги обраха, събраха ги, уединиха ги. Събраха ги на едно място, което е нормално да стане, тогава стана. Обаче не разбрах защо всички решиха, че така работи YouTube, и затова ти казвам, че бяха изненадани, защото не знаеха как работи. Всички се сипаха в Facing the Sun, едва ли не си даваха абонатите на Facing the Sun. И после, ама то не работи така, и да сега си правим наши канали. И сега техните канали не могат да се напълнат с хора. И тия канали, които те си направили за себе си, не функционират добре. Ти готов ли си за това? Аз съм готов, брат. Готов съм и надявам се да имам успех, разбира се. Да. Хората, които се интересуват от даден изпълнител, винаги ще го намерят, ще го потърсят. И общо взето сега интернет пространството е много широко, брат, и всичко се знае. Общо взето, да кажем, някой си изкарал песен, аз веднага ми излиза, примерно, да, в някоя плейлиста или такова. И общо взето, който се ровичка повече в интернет, винаги мога да намери нещо интересно, както се казва. Кой ти харесва от чалга изпълнителите? Не ми казва и Тони и Ема. Учал ги изпълнителите? Да, изключваме тебе, изключваме Стораро Мюзик. Ама от мъжете ли от... Колко лесно вече го казвам, изключваме Стораро Мюзик. От мъжете ли жените? Фот ти кев, знам, че кажеш Галена. Но Галена, да. Експериментирай. Галена, Ивана, Глория. Бе, ти гледал ли си новата чалга? Какво ми обясняваш, Галена? Брат, това са имена, които не трябва да... Да, ама не трябва да забравя. Невесна змияна. Не, че това... не трябва, то е ясно. Да. Ама... Аз ти говоря за пеещите изпълнители, брат. Тук правя една... Беше... Да, разбрахте. Една... И с извинение, нали? Къде ми е маската? Да, като... Сега не искам да забравя някой. Емилия, примерно... Да. Десислава. Ей, Десислава, брат. Много харесвам Десислава. Брат, кой не харесва? В смисъл, то такъв ангелски глас, няма как да не се хареса. Сигурно бившия и... Десислава е жестока изпълнителка, много я харесвам. Аз харесвам Алисия, брат, не само заради песента. Алисия също че, така, брат, разбира се. Просто нея винаги много съм я харесвал. Тя е, има страхотен глас и изобщо страхотно поведение на сцената, брат, изглежда страхотно. Да. Така че няма как е да не е на върха. Я кажи са, баща ти пее ли в момента, нема бизнес, нема пари? Пее, брат. От време на време се случва. Короната е, все пак е сега. Ако сега не е момента за нема бизнес, нема всеки пари. Всеки има такива периоди в живота си, брат. Брат, това какви периоди, бе? Периоди на хит? Та песен е жестока, бе. Та песен, виж, че отговаря на българската реалност. Вече 70 години. Абсолютно, да. Тя си е перфектна, брат. В смисъл, ти се оправи с вратолета. Нали, да. Той си има песен, която отговаря за винаги, брат. Така е, така е. Нали? Я ми кажи, коя твоя песен много ти харесва, братле. Коя моя песен? Издислав. Ами, брат. Какъв беше случая с Издислав, брат? Какъв беше толкова проблема? Как да кажеш Издислав?
Как да го кажеш? Is this love? Виж сега, брат, аз там пея с едни мелизми, с едни... Самата песен като изпълнение е много сложно. Турско-арабски мелизми, както се казва. Така се казват мелизми, да. Да, които са на супер адските музиканти и са композитори на тази песен. Таксин Трио се казват. Тези хора правят изключителна музика, а са само трима. Ето го канал. Да. Това е канал. Абе, ти имаш повече от мене сабскрайбери. Глупости. А я им кажи, ти на твоите се абонират за мене, бе? Всички пред тото... Чакай, мак, какво правим, бе? Защото е най-добрия не само по душа и по, да, и по всичко. Моя приятел да жив и здрав. Пред тото всички от Storaro Music отиват пред тото. А не, бананите! Автоматично. Ски, какво става тук? Баща ти посна преди месец. Да, баща ми. Коя е твоята песен, брат, която искаш хората след време да си пускат и да кажат, ей, ей, е, това е фики, батко. Бих искал да се пуснат Бумлена. Кой, брат? Кой? Да, така с Галена. Ема там пак ти заради текста. И текстът е хубав и песента е супер готина и мисля, че се слуша от широката аудитория. Вики, това е много яка песен. Всеки път ли се смееш на клиповец? Смея се, брат, от така се гледам. Появи се на кадър. Ей, той! Ей, скъп съм идиот, гледам, а... Много по-влизам в образа, бе, брат. Понякога чак... Ти си много добър в това. Аз знам, брат. Много влизам в образа и... Примерно, нали, баща ми... Сега сядаме си вкъщи и той... Гледаме, примерно, моя клип, неговия клип и така. Той човек е съвсем нормално си пее песента. Аз, примерно, почвам. Някакви стоки, някакви такова, ще кажа, че такова. И жена ме вика, ти вика, постоянно влизаш в роля, вика, с тия твоите клипове. Така е. Вика, малко по-нормално не може да се държиш. А, да, ма, опитвам само, вика, нещо не ми се получава. Брат, не, стопай. О, да, и говоренето в началото на чага песен. Да, да. И него го махнете, брат. Моля те. Стига. Йорджо, много го харесвам. Теди, да, Дамян, това са... Дамян! Ние с Дамян сме добри приятели, бе. Това един път възнах в Мегами, бате. Възнах в Мегами в Пловдив. Да. Че беше до W. И възнах в Мегами, братле, и спре цялата музика и диджей Дамян. Знам ли, господа! То! Вижте, таки лай! Аз викам чао! Аз не съм тук. Викам, как не видя, бе? Трай си, разбираш ли? Значи това ти е песента, бе. Това е песента, която бих искал хората да я слушат и след години. Всички в канала на Тото, тук има доста сабскрайбъри, които трябва да си ги вземе обратно. Това беше въпросът, братле. Брат, какви са тия милиони, бе? Ходиш ли в чужбина да пееш? Ходиме, брат, правиме такива турнета, които са в Германия, в Белгия, Холандия, където има повече... Диаспора, българи в чужбина. Българи в чужбина, да. И хората наистина жадуват за нашата музика, защото те работят, нямат много време за излизания и когато дойде някой по-популярен човек в чужбина, си избухват брутално и се кефят адски много. Това е много добре го каза. Между другото, мислиш ли, че чалгата в България е повече на работническата класа музиката? А пък, примерно, рапа и попа, не че не е за тях, но го приемат като твърде претенциозна музика. Аз не мисля, че трябва да се делят стиловете, брат. То никъде, никъде го няма, между другото, това нещо. Деленото на стиловете. Освен в наш... Да. Ние сме измислили в България порното с говорене. Порното с коментатор. Не знам да си гледал бачи Кико. Това сме го дали ние на света, бе, българите. Аз си викам, как не са сетили порно индустрията? Като в кеча, бе, бате, те се борят, да. А той коментира. Да. Или викам, това е гениално. Това е едно от нещата, които сме дали на компютъра и порното с... И сега тя се качи отгоре. Та ние сме дали на света компютъра, порното с коментари и разделянето на музиката, бате. Наистина, това аз го смятам. Ти си човек, който го потвърди, братле. Ще исках да те питам за брат, ти исках да те питам толкова много неща, ама в крайна сметка ще направим фьючеринг така, че аз изех каквото ми трябва. Добре, фьючеринга си го набарах. Прикъслив ще има да го направим. То е ясно. Се радвам, брат. Ти между другото ми пусна един път едно демо, което много ми хареса тогава. Ама не е на Къслев. Трябва да е на Къслев. Е, няма как, трябва да е на Къслев. Между другото, имаме една песен, брат. Е, как ти е гласа? Гласа ми ли? Да. Да, чувам, че си леко... Леко има такова, но може... Нема хигиена май на гласа. Ами брат, пушиме тия цигари направо. Брат, ама ти сам... Ама пък ако не пушиме, пък да знам. Кажи. То пък чак пък толкова сега. Чак пък толкова и ще една цигарка. Повече са от една, но...
изпроси си обаче. Съжалявам. Не е лесно, между другото. Сега ще покажа. Тук идва момента, братле. Който може да бе... Ета, може ли... Да. Искам да го направя на тениска това. Какво? Ето тази фраза. Ами... Мисля, че... Който може да бе, му е трудно, нали, да бе себак. Какво съм казал тук, бе, брат? Който може да пее, не му е трудно да пее. Много му нещо съм казал, да знаеш. Който може да пее, не му е трудно да пее. Какво съм толкова съм чул? Аз като на Божинов мога да ми направя такива. И гледай сам. Разбира се, че е трудно да трябва да си пазиш гласа, да не го преуморяваш, да не пушиш цигари. А, виж какво става, тук изпушихме една кутия цигара. Понеже ти само го каза, не? Ту не го да не пушим една цигарка. Ето гледай, тук един път. Много вредни неща за гласа. Много вредни неща. Вредни са наистина. Нали, колеги, които са стигали до оперативно лечение на гласа, понеже сте ги натоварали. Вярно. И от по-неправилно пеене. И това също. Това е риска на професията. От цяло трябва да се пазим, да не пушим цигари. Колко пъти ще го кажеш това? Да не брат, пушим, да не пушим, да не пушим и накрая. Да, да, това ще я ти кажа. Виж, неколко пъти си го кажа. Като малък давам други съвети, ама като се... Просто самия начин на живот, може би, да. Много стрес, да знам, то чисто, нали, психически човек си... Промога. Не, си кажеш, нали, чай да спуша една цигара, се успокоя малко, така сега, нали, такова. Ама пречи ли на гласа? Със сигурност пречи, но пък не ми пречи, примерно ти спее една песен сега в момента. Няма да ми пееш сега, братле. Ако искаш, мога ти пея. Да, ще ма страйкне после твоя канал. Не, между другото, питахте наистина дали пазиш гласа, защото имахме със случай една идея. Ето тая песен искахме ти да изпееш припева. Срещам деня, виждам очите ти креща, спаси ме майка. Ето. Искахме това да изпееш и най-вече ето тази част, брат. Твоите сълзи, да ли ма на на. Ето, ето, брат, ето тази песен искахме да ти предложим да изпееш ти припева. Ами, брат, никога не е късно. Тогава бяхме в... За мен ще бъде голяма чест, така че... Бяхме заедно в капките тогава. И му викам на Лъч, искаш ли да накара, искаш ли да говорим с Фики? Той вика, той ще се навие. Викам, ще се навие. Обаче викам, в този период на пандемия сега не мога снимаме нищо, не ни дават да снимаме, да. Няма как да работим. Mm-hmm. Викам, само ще гръмнеме хубавата песен с Фики. Викам, дай да си слезнаме тук в студиото. Не, това, много добър. И викам и да си го направим. Добър проект, наистина. Да, да. Общо взето. И много искахме. Песен. Така че да знаеш, че това ще си ми остане. Ще си искаме, ние случай искаме да направим песен с тебе. Лъчи много иска да направи песен, предполагам, с Меди. Той много харесва Меди. Mm-hmm. Меди или Меди? Меди го-го. Нали така, нещо такова беше. Та, той е фен на него, аз ще направя с тебе. Искаш? Ще ги убиеме. И ще имаме пръст на мен Омегами. Правиме черно парти в Омегами, брат. И върви много яко. Миналия път бяхме един четвъртък. И стана много яко парти в Омегами черно. Ще ме поканеш някой път. Брат, задължително. Аз съм ти на тебе привържен и голям. Фики, благодаря ти, братле, че беше тук. Аз ти благодаря, брат. Ето ти, братле, пръсни с моя парфюм. Знаеш, че направих парфюм. Знам, брат. Само ти гледам сторията и... Верно? И как бе, брат? Мале, уникално, чай да видиме сега. Братле, много хубаво мириш. О, да. Прилича на един много добър верно, парфюм. Кой е парфюм ти прилича, не говори така? Е, няма да кажа сега да не става реклама. Кажи Йотов. Важното, че той е по-добър. Йотов. Не, не, не става пари, пак трябва да дам. Сега не имам толкова. Имам повече от колко приграв. Значи съм ти на късмет, виж какво става. Да, така ще го оставя, брат. Между другото, ние го сложихме, за да си фане фокус. И така остана. И го забравих. И сега го видях като сетих. Фики, много ти благодаря, че си тук, братле. Аз ти благодаря, брат. Ако искаш, сега ние сега ще си изгасиме камерите, за да може да си кажем нещата как си е мереда. Един последен въпрос. Защото 100% са моите и твоите фенове ще кажат, абе, късте такива фенове на кичи, защото не поговорихте малко за това. Кой в момента ти ги харесва от кичистите? Сега са малко по-сложни за избиране, защото вече по друг начин ги гледат нещата. Да, има и доста нови лица. Така. Но... А от старите кой ти е? От старите Батиста ми беше... Що Батиста, бе?
Ами, защото го нямаше скалата. скалата може, би, може би скалата ще да ми е по-любим, но пък Батиста беше много нацепен. Много, брат. Но. И движенията му бяха супер яки. Да. В смисъл копието, да, гръбнак от рушача, който прави. Трети хикс го прави по друг начин, Батиста го прави по друг начин, всеки си има някакъв стил, както в музиката. Яко, как си ги следиш? И да, Батиста ти е бил. Батиста ми беше любимеца, защото ние бяхме така групичка, разбира се, като малки деца. Примерно братовчет ми, първият братовчет беше Рей Мистерио, защото е най-нисък. Дай му маска. Другия беше такъв по-височък, беше Кейн, примерно. Другия беше Трети хикс и само ни плюеше с една вода и шикоше го. Само ни плюеше с една вода. Да. Само плюв, като ги парчат такова. Искаш да го направим. Ще покая и се плюехме направо. Искаш да го направим сега така или иначе. Ти нямаш вода, бе, да, са не знае. Сам имал. Сега, ако, ако ти дам от моята, ще такова с короната, ще бъде на яда, да. Да, ти сипа малко. И няма нищо, ние сме тук в студиото, мога са намокри, не мога да правим какво ни кеф и ще направим това на трите хикса, брата. Ще се пробвам да го направя, брат. И ти, аз ще го направя, брат. Тук, тук е микрофоните, брат. Брат, изобщо не ги мислиш, ще купим нови, аз съм богат рапър. Имам парфюми, имам парфюми, това че да си. Готова си? Айде. Едно, две, три го правим. Това не се ще го направим, брат. Искаш много вода, глътка казва. Искаш ти да си трихи, аз съм Рей Мистерио, който имитира Трети хикс. А, пусни. Да, добре, ще го направим. Time to play the game. Как му бъде хвайн? Брат, аз изпих това трябва да към пустим. Хладе! То ми се доходи до туалет. Не, не обжава да го направя, брат. И така косата, косата трябваше, брат. Брат, наистина съм забрал да го правя. Приятели, хигиената е най-важното нещо. Постоянно си мите лицата по този начин. А, фики, много ти благодаря, брат. Майка му стара. Освежихме се. Много ти благодаря, че ми дойде на гости. Изкарахме така приятно, брат. Благодаря ти. Поздрави вкъщи. Дами и господа, при мен беше Фикрет Стораро. О-о-о-о! Като жив комикс съм, брат, жестоко. А, жив комикс. Ако ви е харесал това, то ви е харесал, абонирайте се за канала при Тото и кажете на тия от Storaro Music да се абонират за моя. И ако искате да ни последвате в Instagram или където и да било мене и Фики, да ни последвате, така изглеждаме отзад. Стани, покажи си гърбато. Много плюки си, брат. Много плюки, много его. Така изглеждаме отзад, последвате ни навсякъде, където може и очаквайте песента между Скандал или с мен само? Брат, не, и за двамата... Всичко окей. Значи Скандал и Фики, очаквайте се съвсем скоро. Благодаря ти пак. Айде, пичове, жестоко! Ево, чай с пръзвун, дате.